Точно в 13 започват обедните централни новини на телевизия Европа днес с мен, Камелия Стоянова, в началото водещите теми. Всички икономически предпоставки сочат, че сме готови за еврозоната, смятат от КНСБ. Оранжев код за бурен вятър е в сила за област Кърджали, а жълт за почти цялата страна. Съединените щати ще модернизират ядрения си арсенал с оглед на новите заплахи пред страната. Опасно силен вятър на територията на цялата страна. Предупреждението е за ветрове, които на места ще достигнат днес около и над 100 км в час. Камелия Колева сега включваме от София с още подробности. Добър ден! Здравейте, колеги! Намирам се на Симеоновско шосе, където поривите на вятъра наистина са много силни. Той идоха силно, като на моменти интензивността му се усилва до двойна градусите. Тук са 15, но наистина бъдете внимателни, ако в този момент ви се налага да излизате, защото силните пориви на вятъра, може да видите, носят по тротуарите и по пътната настилка сухи клони и навяват други предмети. Вече това са сигналите, които са постъпили в аварийно-спасителната служба към столичната община. Западнали клони, за щастие няма пострадали, но с оглед интензивността на вятъра, която наистина е много силна, вероятно се очаква да бъдат подавани още сигнали. Може да ги подавате както в аварийно-спасителната служба към столичната община, така и на телефон 112. Не оставайте по балконите си предмети, които има опасност да полетят във въздуха и да ударят преминаващите по тротуарите пешеходци. Може да има и смущение в електроснабдяването, предупреждават от столичната община с оглед на силните пориви на вятъра. Иначе оранжев код за силен вятър е обявен за област Кърджали, като там се очаква поривите му да достигнат до около 100 км в час почти за цялата страна. Кодът е жълт. Жълт е и кода по крайбрежието на цялото ни Черноморие, като там се очаква поривите му да достигнат до 50 км в час. Така че наистина, ако ви се налага да излизате, се оглеждайте, бъдете внимателни за летящи и падащи предмети. Ако видите такива, които да затрудняват както движението на пешеходците, така и движението от автомобилите по пътното платно, сигнализирайте на телефон 112. Аварийно-спасителните екипи са в готовност да реагират на сигналите. Това е от мен. Благодаря ти, Камелия Колева, с важна информация за всички български граждани в днешния ден. Обстановката в страната ще проследим в новините днес. До края на 2025 година сеизмичният риск у нас трябва да бъде картографиран. Това се предвижда в проект, публикуван за обществено обсъждане на сайта на Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Картографирането на сеизмичния риск е свързано с изграждането на динамична, постоянно обновяваща се система с специализирана геопространствена информация. То ще съдейства за определяне на неблагоприятните последици, които могат да бъдат претърпени в резултат на бъдещи земетресения. Оценката е част от превантивните действия за намаляване на загубите при бедствия. Методиката е разработена от Националния институт по геофизика, геодезия и картография при Българската академия на науките. Според направената оценка, необходимите средства за изпълнение на заложените в нея дейности са 10 милиона лева. А към момента България е отличник по външни и вътрешно-икономически показатели. Според икономиста от КНСБ Любослав Костов, няма пречки за приемането ни в чакалнята на еврозоната и вероятността това да се случи през месец юни е голяма. Икономическият ръст на България е сред най-високите в Европейския съюз, сочат последните данни на Евростат. Страната ни е на четвърто място след Румъния с 3,9%. Процентът при северните ни съседи е 4,8%. На първо място е най-малката страна, член на Европейския съюз – Малта с 5,5%. Втора е Ирландия с 5,1%. Зад нас се нареждат Испания, Словакия и Швеция с по 3,3%. Това е един от основните показатели,
показатели, които доказват, че сме готови за приемане в чакалнята на еврозоната, убеден е икономистът от КНСБ Любомир Костов. В момента много и външни, и вътрешни предпоставки са на лице. България отбелязва един от най-високите икономически ръстове в целия Европейски съюз. Ние сме отлични по повечето макроикономически показатели, председателстваме на Европейския съюз. Всичко това би ни помогнало да ни приемат в момента. А как ще се отрази на икономиката? Естествено, че положително, защото ние така ли не, че ги изпълняваме тези критерии заради валутния борд. Костов подчерта, че влизането в чакалнята вече е изцяло политически въпрос и щом финансовият министър Владислав Горанов обяви официално, че ще подаде молба за приемането ни в чакалнята през юни. Вероятно имаме уверението, че тя ще бъде приета. Ние няма да подадем молба за членство, ако предварително не са ни казали, че тя ще бъде приета. Иначе рискуваме, така да се каже, да уроним собствения си авторитет пред Европа. И що министър на финансите заявява готовност да подаде такава молба, значи предполагам, че са водени някакви предварителни преговори на политическо ниво. Ако бъдем приети в чакалнията на еврозоната, не означава, че приемаме еврото автоматично. Страната ни ще има 2 години подготвителен период, през който нищо не се променя. Според икономистът на КНСБ, фактът, че България вече 20 години е във валутен борд, ще улесни прехода към еврото. България е на 47-о място в света по икономическа свобода. Това показват резултатите от ежегодното изследване на американската фондация Heritage. Ето и още. Индексът на икономическата свобода на България е оценен на 68,3 точки от 100. Страната ни е покачила свой резултат с 0,4 пункта спрямо предходната година. Причини за това са подобряването на финансите и съдебната ефективност. България е на 23-то място сред 44-те страни в Европа и общият резултат е малко под средния за региона, но значително над средния за света. За да се постигне преход от централизирана планирана икономика към по-либерална и пазарно ориентирана, правителството предприе значителни реформи, които включват приватизация на държавните предприятия, либерализация на търговията и укрепване на данъчната система. Държавният дълг е добре управляван, заявяват от фондация Heritage. Страната изпреварва по индекс на икономическа свобода повечето съседи. За сравнение, Турция е на 58-о място, а Сърбия на 80-то. Хонг-Конг за 24-ти път беше признат за най-свободната икономическа зона в света. Индексът на икономическа свобода е оценен на 90,2 точки от 100 възможни. На второ място е Сингапур с 88,8 точки. В първата шестица попадат още Нова Зеландия, Швейцария, Австралия и Ирландия. САЩ са на 18-то място в класацията, а Русия на 197-то място. На последните три места в света са Куба, Венецуела и Северна Корея. Правителството на Жан Виденов в оставка взима няколко решения, с които е щяло да позволи на Москва да овладее контрола върху всички съществуващи транзитни магистрални газопроводи у нас и правото за изграждане на нови. Това е планирано да стане чрез небезизвестната компания с мажоритарно руско участие Top Energy, която е трябвало да ги придобие на концесия за срок от 35 години. Това разкрива в предаването документите Антон Тодоров. Ето и подробностите. В края на 1996 година правителството на БСП в оставка с премиер Жан Виденов стартира процедура за отдаване на концесия за 35 години на всички транзитни магистрални газопроводи в България. За концесионер е трябвало да бъде избрано дружеството Top Energy, което по това време вече е с мажоритарно руско участие, разкри в предаването документите Антон Тодоров. На него е трябвало да бъде предоставено и правото за пренасене на руско-синьо гориво по транзитните газопроводи. Top Energy е щяло да получи и правото на строеж на всички нови транзитни магистрални газопроводи, както и правото за пренос на руски природен газ по тях. Ефектът от действията на кабинета на Виденов идва още през януари 1997 година, когато ръководството на Булгаргаз се опитва да влезе в преговори с Газпром по условията за доставки и транзит на природен газ през годината. Руската страна се позовава на решенията, взети от правителството на БСП в оставка в края на 1996 година и заявява, че българската газопреносна мрежа вече не е собственост на Булгаргаз и няма защо изобщо да се водят преговори. Дружеството Top Energy, учредено на 19 май 1995 година с председател Андрей Луканов по силата на спогодба между България и Русия, подписана в Москва в последния ден от управлението на правителството на Любен Беров през октомври 1994 година.
По силата на спогодбата, България поема ангажимент да участва с 50% от капитала в създаване на българо-руско дружество за строителство и експлоатация на българските магистрални газопроводи. Първоначално Българгаз и Газпром притежават по 50% от собствеността на капитала, но през декември 1995 година с решение на кабинета на Жан Виденов е променен акционерният състав, като с 8,25% от капитала се здобиват мултигрупи Овъргаз Инк, Булбанк и първа частна банка с по 3,2%. Химимпорт получава 2% дял. За Българгаз остава 25,1%. Участието на Газпром в Овъргаз нарушава баланса 50/50 между България и Русия. Така Газпром получава контрола, тъй като допълнително притежава 50% от Овъргаз Инк. През март 1996 година Жан Виденов подписва в Москва меморандум за сътрудничество в топливно-енергийната област между България и Русия, а две седмици по-късно изпълнителният директор на Top Energy се обръща към правителството на Жан Виденов с молба да открие процедура за предоставяне на концесия върху всички транзитни газопроводи и всички дейности по транспортиране на съхранение на руско синьо гориво. Това е изпълнено в края на същата година от правителството на БСП в оставка. Top Energy не успява да вземе на концесия българската газопреносна мрежа, тъй като процедурата е спряна месец и половина по-късно от служебното правителство на Стефан Софиянски. Продажбите на електромобили в България нарастват със 120% за година. Това показват данните на Асоциацията на европейските автомобилни производители. През 2017 година у нас са продадени 1301 автомобила на алтернативно гориво. От тях колите задвижвани само сток са 106 броя, останалите 1195 са хибриди. За сравнение, през 2016 година у нас са продадени 590 подобни коли. Така ръстът в продажбите им е 120%, показват данните на Асоциацията на европейските автомобилни производители. В Европейския съюз продажбите на електромобили и хибридни коли през 2017 година нарастват с 40% до 850 000 броя. Най-много продажби на коли с алтернативно гориво са отчетени в Италия – над 230 000 броя, Великобритания – 119 000, Германия – 117 000 и Франция – под 106 000. Най-малко коли с алтернативно гориво са закупени в Латвия и Литва, съответно 492 и 767. Автомобилите с алтернативно задвижване представляват дял от близо 6% от пазара на нови коли в Европейския съюз през 2017 година, като електрическите превозни средства са 1,4% от общите продажби. Експертите подчертават, че хибридните автомобили изхвърлят едва 75 грама въглероден двуокис на километър. Освен това, при шофиране в електрически режим автомобилът не произвежда абсолютно никакви вредни емисии. Обедните ни централни новини продължават с темите от света и Съединените щати, които ще модернизират ядрения арсенал с оглед на новите заплахи пред страната. Това се казва в актуализирания преглед на ядрената доктрина, изготвен от Министерството на отбраната. Русия се посочва като основна заплаха, която е увеличила ядрените си способности. Не са пропуснати Китай, Северна Корея, както и Иран. Загрижени за растящите тактически ядрени оръжия на Русия, Съединените щати ще модернизират своя ядрен арсенал по суша, море и въздух, заявиха висши представители на Пентагона и Държавния департамент. Това може да повиши риска от сблъсък между двете световни сили, смятат анализатори. Този преглед е съвместим с американските ядрени политики от края на студената война. Той потвърждава, че фундаменталната роля на ядрената политика на Съединените щати е сдържане и продължава чистият ни ангажимент към неразпространението и контрола върху оръжията. Същевременно светът днес изглежда по-различно. Появиха се нови предизвикателства. Затова актуализираната доктрина трябва да отговори на новите предизвикателства адекватно с засилване на капацитета за ефективно възпиране. Прегледът на ядрената доктрина ясно посочва, че Русия трябва да бъде убедена, че ще понесе неприемливо тежка цена, ако заплаши дори с ограничена ядрена атака в Европа. Северна Корея също се посочва като явна и сериозна заплаха за Америка и съюзниците й. Русия запазва голям запас от нестратегически ядрени оръжия и продължава да модернизира ядрения си арсенал и стратегическите си системи. Китай също модернизира и разширява ядрените си сили. Две
двете страни оспорват свободният и отворен международен ред. Други неприятелски режими и врагове на нашата страна поставят живота ни в риск, разработвайки ядрени оръжия. Сред тях са Северна Корея и Иран. Прегледът на ядрените политики, направен от Пентагона, посочва, че при евентуална ядрена атака срещу Съединените щати, това ще бъде краят на режима на Ким Чен Ун. Съединените щати искат да се снабдят с нови ядрени оръжия със слаба мощност в отговор на превъоръжаването на Русия, според новата ядрена доктрина. Страната ще модифицира малък брой балистични ракети, способни да носят ядрени бойни глави, които се изстрелват от подводници. Кремълският списък, който съдържа имената на 210 руски високопоставени фигури и олигарси, е опит на американския президент Доналд Тръмп да покаже, че не е избран за държавен глава с намесата на Кремъл. Това коментираха пред телевизия Европа бившият заместник министър на външните работи Владимир Кисьов и анализаторът Иво Инджев. Те са категорични, че така нареченият списък Путин няма да повлияе по никакъв начин на президентските избори в Русия тази година. Ефект, според тях, обаче ще има върху диалога между Вашингтон и Москва. Списъкът Путин, който съдържа 210 имена на руски високопоставени фигури и олигарси, е съставен от Министерството на финансите в САЩ с цел американският президент Доналд Тръмп да покаже, че не е избран с помощта на Москва. Това мнение изразиха пред телевизия Европа бившият заместник министър на външните работи Владимир Кисьов и анализаторът Иво Инджев. Те смятат, че с документа Тръмп се опитва да покаже, че ще следва външна политика, при която Русия ще се разглежда като съперник и дори враг на щатите. Тръмп се опитва да покаже, че не е руски агент, казано най-общо. Акцентът му е демонстрацията на воля от страна на американската администрация да се противопостави на трайната тенденция в Русия. Русия да се разпорежда във външно-политическата сфера по начин, по който никоя друга държава в крайна сметка в света не си позволява да отидеш да анексираш територията на една чужда държава. Не ме изненадва и като ход, защото Тръмп след всичките тия обвинения за подкрепата от Русия за изборната победа, няма други ходове, освен да показва и пред своите съпартийци, пред републиканци и демократи, че ще продължи политиката спрямо Съветския съюз, даже в неясен вид, както виждате, 210 души списък, за които казват да не хем да са за влизат в списъка за санкциите, хем да не се прилагат още, когато му дойде времето. Кремълският списък излезе само 2 месеца преди президентските избори в Русия. Документът обаче няма да повлияе на хода от вота, категорични са експертите, тъй като преизбирането на Путин за четвърти мандат е предизвестено. Вероятно, американската администрация и поради тази причина също така е решила в момента да не използва допълнителни лостове за натиск върху Путин, тъй като той ги употребява в своя полза в предизборна обстановка. Това няма да повлияе въобще на изборите в Русия. Напротив, част от тези имена, които са в този списък, излезна веднага супровържение на част от имената, че нямат нищо общо, че сами си направили бизнеса, не са обкръжението на Путин. Припомняме ви, че преди няколко дни в предаването «Свободна зона» с Георги Коритаров, руският публицист Андрей Пионтковски обяви, че държавният секретар на САЩ Рекс Тилърсън е подменил кремълския списък. В него първоначално е трябвало да има само 40 имена, които обаче са разширени на 210, за да се размие отговорността за руската намеса по време на президентските избори в щатите през 2016 година. Северна Корея придобила близо 200 милиона долара през 2017 година от износ на продукция в нарушение на санкциите на ООН. Това показва доклад на независими експерти, изготвен по поръчка на международната организация. В доклада се посочва, че Пхеньян е доставил въглища до пристанища в Русия, Китай, Южна Корея, Малайзия, Виетнам и други страни. Доставките са били извършвани главно с фалшиви документи, свидетелстващи, че въглищата са от Русия или Китай, а не от Северна Корея. Освен това, Северна Корея е използвала кораби, плаващи под фалшив флаг, прехвърляне на стоки в морето от един на друг кораб и други методи на заблуда. Докладът е предаден на членовете на Съвета за сигурност на ООН, които трябва да вземат съответните мерки.
Руските олигарси от сега нататък ще трябва да дават обяснения за произхода на парите си. Мярката се приема в рамките на борбата на Великобритания срещу организираната престъпност, каза британският министър на сигурността и икономическата престъпност Бен Уолъс. Ако не могат да обяснят произхода на авуарите си, собствениците им ще ги загубят, държавата ще ги конфискува. Заподозрени в корупция руски олигарси вече ще трябва да доказват произхода на парите си в рамките на водената от Великобритания борба с организираната престъпност. Това каза британският държавен министър за сигурността и икономическата престъпност Бен Уолъс. За целта правителството ще използва нова процедура, която влезе в сила тази седмица и позволява изземване на съмнителни авуари и задържането им, докато бъде обяснен произходът им. Уолъс изрази волята си цялата мощ на държавната машина да се стовари върху корумпираните политици и международните престъпници, които използват Великобритания като убежище. Според властите, около 90 милиарда лири или 102 милиарда евро незаконни средства се изпират всяка година в Великобритания. По повод Русия, Уолъс подчерта, че разследването Пералния, извършено през септември по проекта за сигнализиране на организирана престъпност и корупция и десетина европейски вестника, е разкрило, че множество фиктивни фирми, много от които са регистрирани в Великобритания, са използвани за пране на руски пари през западни банки. От разследването узнахме, че със сигурност е имало връзки с руската държава. Знаем какво правят и повече няма да стоим безучастни. Ще се захванем с тези знакови лица, без значение дали са известни на местно или международно ниво, увери министърът за сигурността. Основните политически сили в Италия представиха символите си за изборите в началото на март. Те демонстрират разнообразие от послания. Гражданите на апенинската държава имат малко повече от месец, за да решат какъв парламент да изберат. Социологическите анкети към момента показват, че дясноцентристският блок, обединен около бившият премиер Силвио Берлускони, има най-големи шансове да получи мнозинство. Политическите партии в Италия представиха официалните си символи за изборите на 4 март. Емблемите и имената на партиите, движенията и коалициите бяха регистрирани в Министерството на вътрешните работи. Италианците разполагат с един месец, за да обмислят за кого да гласуват. Изборът им се свежда до двете големи коалиции – дясноцентристката и лявоцентристката и популистското движение 5 звезди, което към момента събира най-голяма единична подкрепа. Смятам, че най-вероятно ще имаме фрагментиран парламент след изборите, но не е изключено дясноцентристските партии да получат пълно мнозинство. Берлускони се представя добре и със сигурност ще бъде един от ключовите играчи в следващия парламент, независимо от ролята му. Последни проучвания на общественото мнение показват, че дясноцентристския блок включва Форца Италия на Силвио Берлускони и крайнодесните партии Северна лига и Братя на Италия, изпреварва управляващата демократическа партия и движение 5 звезди. Това обаче не означава, че коалицията ще получи автоматично парламентарно мнозинство. Повечето италианци не са убедени, че изборите ще донесат политическа стабилност. Социологическите анкети показват цялостно разочарование от партиите, които рядко спазват предизборните си обещания. Политиците имат малко време да опитат да променят мнението на избирателите, а при раздробен парламент и слабо правителство, Италия може да потъне в дълбока криза, което крие сериозни рискове за еврозоната и Европейския съюз. Завършваме с тема от нашата страна. Двете лъвчета, Терес и Масуд, които бяха спасени от зоопарка в Разград миналата година, имат всички документи, за да могат да отпътуват за спасителния център Фелида в Холандия. Това съобщиха от фондация 4 лапи. Заминаването им ще е в неделя. От Българската агенция по безопасност на храните вече са издали съответните транспортни документи. До решението те да напуснат България се стигна след протест във вторник и на месата на премиера Бойко Борисов. В спасителния център за големи котки Фелида в Холандия за посрещането на Терес и Масуд е готов временен дом, съобразен с индивидуалните им нужди. Вътрешно заграждение с отопление, около 20 квадратни метра с лежанки, платформи, пясъчник и допълнително средово обогатяване. Те също така ще имат достъп до външно заграждение, около 30 квадратни метра, уточняват още от 4 лапи.
А с това се разделяме. Останете с програмата ни, за да видите и прогнозата за времето. Приятен ден!